Представлява ли нарушение на авторски права свалянето на торент за лично ползване? Свалянето на торенти е процес, при който теглим съдържание от друго лице чрез торент тракер сайт като Zamunda или Pirate Bay. Всички сме го правили. Най-често това са филми, сериали, музика или софтуер, които са защитени от авторско право, чието използване е законно само при заплатено възнаграждение. Доскоро незаконно беше само качването на торенти, наречено сийдване, докато свалянето или сличването за лично ползване оставаше в повечето случаи ненаказуемо. Какво се промени обаче? Законодателни промени в Европейския съюз и практиката на Съда на Европейския съюз приеха, че взаимодействието с защитено съдържание, към което има неразрешен достъп, винаги е нарушение. В България можем да понесем дори наказателна отговорност за това. Допълнително усложнение е фактът, че докато сваляме, често автоматично ставаме и сийдъри, споделяйки съдържанието с други потребители. Можем ли все пак да свалим нещо законно от торент тракер сайтовете? Можем. Абсолютно всички обекти, върху които са изтекли авторските права, като стари филми и музика, или първоначално са качени в интернет със свободен достъп, като операционната система Linux, например. Знаеш ли за това? Не забравяй да последваш KGK Law Firm за още интересни видеа по темата.